Преминава блок на детските градини. През настоящата година се присъжда награда Варна за колектив на годината в областта на предучилищното образование на детска градина номер 23 Иглика с директор Марчела Петрова и на детска градина номер 38 Маргаритка с директор Параскева Люцканова. 3 детски градини честват своите юбилеи през настоящата година. 75 години детска градина номер 6 Палечко, 50 години детска градина номер 10 Крамвилче и 50 години детска градина номер 18 Чайка. Над 50 са общинските и частни детски градини в град Варна. И пред трибуната навлизат Основно училище Свети Кирил и Методий с директор Дарина Димитрова. Той е наследник на основаното през 1862 година Централно българско училище в град Варна. Приел името на славянските първоучители, учебното заведение се утвърждава като център на просветата и българщината. Годината е 2022. Основно училище Свети Кирил и Методий чества своя 160-ти рожден ден. Училище, което се променя чрез облика на поколенията, но и неизменно следва традициите и предначертанията на училище с високи образователни изисквания. Очаквания и резултат. Най-голямото богатство на основно училище Свети Кирил и Методий са неговите ученици, които успешно овладяват знанията в областта на науката и изкуствата. Колективът на училището, удостоен с награда Варна за колектив на годината в областта на основно училищно образование и обслужващи звена за 2020 година, събрал мъдростта и младостта на различни поколения, изпълнява професионалния и човешкия си дълг с достоинство и отговорност. Приветстваме трето основно училище Ангел Кънчев с директор Марионела Николова. Тази година на трето основно училище Ангел Кънчев се присъжда награда Варна за колектив на годината в областта на основно училищно образование и обслужващи звена. Училището е иновативно и в него се обучават 1284 ученици от подготвителни групи до 7-ми клас, разпределени в 53 паралелки. Училището работят високо квалифицирани преподаватели, подпомагани от педагогически съвет, психолози, ресурсни учители и логопеди. През последните 3 години учители от трето основно училище Ангел Кънчев получават награда Млад учител за мотивиран старт в професията. Учениците и учителите активно участват в проекти, състезания и конкурси на общинско, национално и европейско равнище. Честит празник, трето основно училище Ангел Кънчев!
гимназии, директор Таня Петрова, удостоена с награда Варна. И тази година основно училище Петко Рачев Славейков става носител на награда Варна за колектив на годината. В областта на основно училище образование и обслужващи звена. През годините училището е удостоено с награда Варна директор на годината 2005 Таня Петрова. Награда Варна колектив на годината в системата на предучилищното училищното образование 2007. Най-инновативно училище в България Уебит 2017. Дигитално училище на България категория дигитална организация на преподаването 2022. Почетен знак Паисий Хилендарски на РУО Варна за заслуги към варненското образование 2021 година. 24 май е ден на словото, станало символ на българския дух, пътени през вековете, вечно и неподвластно на времето. Най-запомнящия се български празник, когато народът се прекланя пред мъдростта, посветен на тържеството на духа и знанието, което озарява пътя ни от древни времена. Българската писменост е нашия исторически берег, а книгата е символ на нашето битие. Основно училище Петко Рачев Славейков е иновативно училище, което формира успяващи и съзидателни личности, проактивни и високо образовани. Вдъхновяващите учители продължават да въвеждат учениците си тайно в рамките на народното слово. Основно училище Петко Рачев Славейков. Медицинския университет Варна е създаден през 1961 година и носи името на професор доктор Параскев Стоянов. Човекът положил основите на първата българска хирургична школа в историята на медицината у нас. Ректор на университета е професор доктор Валентин Игнатов. На 1 октомври 2021 година Медицинския университет Варна навърши 60 години от създаването си. Висшето училище бе удостоено тази година с награда Варна във връзка с юбилея и за изключителен принос в обучението и формирането на специалисти в областта на медицината
биологията, фармацията, общественото здраве и здравните грижи, както и за активно участие на студентите и преподавателите в обществения и културния живот на Варна и в утвърждаването на международния авторитет на Варна като университетски град. Преди броени дни, 60 години от създаването се отбеляза катедрата по акушерство и гинекология в Медицинския университет Варна. В Медицинския университет Варна се обучават над 6000 студенти, докторанти и специализанти в факултетите по медицина, дентална медицина, фармация и обществено здравеопазване, както и в медицински колеж и в филиалите в Сливен, Велико Търново и Шумен. В Медицинския университет Варна се обучават близо 1800 чужденци от 50 държави, а от създаването си до днес дипломи са получили над 35 000 възпитаници, които живеят и работят в над 40 държави по света. През последните 2 години общо 381 учени от Медицинския университет Варна са заели академични длъжности и са придобили научна степен доктор на науките, между които професор 16 души, доцент 34, главен асистент 93. Висшето училище се гордее и с научните, обществените, културните и спортните постижения на своите възпитаници. През последните 2 години преподаватели от Медицинския университет Варна станаха носители на редица престижни награди и отличия. Президентът на Република България господин Румен Радев удостои с орден Свети Кирил и Методий обгърбия професор доктор Красимир Иванов и с почетен знак на държавния глава професор доктор Виолета Йотова и доцент Диана Димитрова. Учени от Медицинския университет Варна са носители на награди Питагор, на Министерството на образованието и науката, призове Лекар на годината, индивидуални и колективни награди Варна, награда Шумен и много отличия от браншови организации. Медицинския университет Варна е едно от 7-те висши училища в България, което получи статут на изследователски университет. Спортните отбори по плуване, футбол и лека атлетика завоюваха призови места на Варненската универсиада. Филми на университетската телевизия MUVTV са отличени с награди в конкурси на Министерството на туризма, Международен фестивал на червенокръстните и здравни филми и други. Независимата световна информационна търсачка за висше образование Униранг класира Медицинския университет Варна на първо място след медицинските университети в България за 2021 и в челната петица сред 48 университети в страната. Тази година 80 годишен юбилей чества и Медицински колеж Варна, който е част от структурата на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов. За 8 десетилетия колежът дава образование на повече от 17 000 здравни специалисти, които се реализират успешно в страната и чужбина. Поздравления! Професор доктор Параскев Стоянов Варна.
средището Македонски дом, град Варна. Паметник на гордия български дух. Честит празник Македонски дом, град Варна. Честит празник казваме на професионална гимназия по текстил и моден дизайн с директор инженер Людмила Начева. През 2022 година гимназията празнува 125 години от създаването си. За тези години професионална гимназия по текстил и моден дизайн в град Варна има цялостен принос в развитието на професионалното образование в град Варна и в страната. Първото поколение водители родило идеята и реализирало мечта младите жени да бъдат образовани и да имат професия професионална гимназия по текстил и моден дизайн. Към трибуната приближава основно училище Георги Сава Раковски. Основно училище Георги Сава Раковски с директор Димитър Димитров тази година празнува своя 75 годишен юбилей. Екип от 58 високо квалифицирани преподаватели с любов и вдъхновение обучават 932 ученици. Възпитаниците на основно училище Георги Сава Раковски се изявяват успешно в национални състезания и олимпиади, както и на Международния форум по креативно програмиране. За високи образователни резултати, принос и заслуги към варненското образование, педагогическият колектив е удостоен с почетен плакет. Вече 75 години основно училище Георги Сава Раковски е символ на доверие, успех и сбъднати мечти. Честит празник! и 5 години основно училище Георги Сава Раковски. Образователни потребности от подготвителна група до 12-ти клас. С много обич и грижа специалистите полагат усилия при подготовката им за самостоятелен и независим живот. В центъра е създадена подходяща образователна и подкрепяща среда. Честит празник на Център за специална образователна подкрепа град Варна! Център за подкрепа на личностно развитие, общински детски комплекс. Пред трибуната преминават учениците и техните ръководители от Център за подкрепа на личностно развитие, общински детски комплекс с директор Монка Николова. Институция с близо 70 годишна история за обучение на талантливи и даровити деца в областта на науките, изкуствата, технологиите и спорта. Тук са децата, които са неразделна част от богатия обществен и културен живот на нашия град. Център за подкрепа за личностно развитие на
Международна астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник, град Варна, с директор Свежина Димитрова. Награди на директора: награда Нови Крилски за дългогодишна цялостна високопрофесионална трудова дейност в системата на предучилищното и училищно образование. Награда на Международната фондация Свети Кирил и Методий и още куп почетни знаци и награди. Честит празник! И най-стария културен институт на Варна, регионална библиотека Пенчо Славейков. Библиотеката успешно съчетава отговорността към книжовното богатство с модерни възможности за достъп до информация и знание. Регионална библиотека Пенчо Славейков е първата обществена библиотека, която предлага на своите читатели самостоятелно, автоматизирано заснемане и връщане на книги, електронна читателска карта за смартфон, модерни образователни и иновативни услуги. Наближава блока на туристическите дружества. Тази година се навършват 120 години организирано туристическо движение във Варна. В шествието се включиха туристическо дружество Родни Балкани, което стана на 95 години, туристическо дружество Академик, туристическо дружество Владислав Варненчик, туристическо дружество Галата, туристическо дружество Хана Спару, туристическо дружество Черноморски простори. Честит празник! И Народно читалище Стара Варна, музей на старата фотография, която участва активно в живота на нашия град. Народно училище по изкуствата, Национално училище по изкуствата Добри Христов Варна. Директор Румяна Петрова. Значими награди на институцията. 2019 година награда Варна на колектив, носител на многобройни национални и международни награди с принос в развитието на културата и изкуството в град Варна, в страната и чужбина. 2020 година почетен знак Цар Симеон Велики от Министерство на културата на Република България за принос в развитието на българската култура и образование. 2021 година награда Варна на Младежки симфоничен оркестър към училище Добри Христов за ярки постижения. 2021 година награда Прокултура в категория училище на Българската асоциация на работодателите в областта на културата и на фундация Граждански институт за съпричастието към развитието на достъпа на младите хора до култура. Средно училище Елин Белин с директор госпожа Донка Иванова. 60 години разпръсква светлината на знанието и любовта към българския фолклор. Вече 28 години учениците от 1 до 12 клас усвояват вълшебството на българските народни танци. Училищните танцови състави са носители на много национални и международни награди. Училището е удостоено с орден Кирил и Методий 3-та степен. Средно училище Елин Белин. Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски. Традициите на Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски Варна са белязани от съзиданието. Амбицията на педагогическия колектив, ръководен от директора Емил Груев, е да претвори в дела девиза «Ние създаваме светове». Приоритет в работата на учителите е високото ниво на преподаване по всички учебни предмети. Варненското средно училище за хуманитарни
хуманитарни науки и изкуства продължава традициите в обучението по древни езици. Съчетава ги с риторика, археология, фолклор и митология, етнография. Учебни дисциплини, които са единствени по рода си в страната. В учебното заведение е обособено профилирано обучение в 3 направления – хуманитарни науки, обществени науки и изкуства. От 2017 година се осъществява и обучение по професията танцор с 2 специалности – български народни танци и модерен танц. А от 2019 година се приемат ученици за обучение по професията съдебен служител. Десетилетни са традициите в организирането на Националната конференция по литература, философия и история, издаването на училищен алманах с авторски творби в областта на поезията, прозата, превода и изобразителното изкуство. Училищният вестник Профили е носител на много награди от национални и международни конкурси за училищни медии. Със своето място в културния календар на Варна и ежегодния пролетен салон на изкуствата, традиционна е и лятната етнографска експедиция Аспарухово, бъдеще за фолклорния свят. Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски. Честит празник на второ основно училище Никола Янков Вапцаров. Директорът Иванка Николова е носител на почетната награда Неофит Рилски на Министерството на образованието и науката за висока професионална дейност в сферата на предучилищното и училищното образование. Училището е носител на специалната награда на Министерството на образованието за дългогодишна и последователна работа в извънкласните дейности. Основно училище Никола Вапцаров е наградено с отличието на Европейската комисия от комисар Мария Габриел със знак E-Twinning – училище за иновативни и креативни подходи в образователния процес. Елена Съславова, учител по природни науки, има награда Варна от община Варна за мотивиран и добър старт в учителската професия. Международен фестивал Орфей в Италия, завоювано първо място на мажоретния състав. Второ място за духовия оркестър. Национално състезание Ключът на музиката. Национален кръг. Завоювани 2 втори места. Национален турнир по ръгби за подрастващи момичета и момчета Свети Николай Чудотворец, град Бургас. Завоювани първо място отборно момичета и второ място отборно момчета. Второ основно училище Никола Янков Вапцаров. Честит празник на основно училище Свети Патриарх Ефтимий. Празничния ден преминават ученици и учители от най-старото училище на район Владислав Варненци, основно училище Свети Патриарх Ефтимий, град Варна. Повече от 138 години то съхранява възрожденските образователни традиции и облика си на достойна просветна институция. За високия професионализъм и всеотдайност към просветното дело, учителският колектив е отличен с награда Варна. Международна и национална популярност, награди и колорит носят хореографските паралелки, които от 2015 година до днес отстояват първото място в националното състезание фолклорна плетеница. Честит празник, основно училище Свети Патриарх Ефтимий. Основно училище Васил Априлов. Директор Севделина Жекова. Основно училище Васил Априлов, училище с 113 годишна история и традиции
на талантливи ученици, осигуряването на среда, в която създава предпоставки за развитие на заложбите, таланта и способностите на своите възпитаници, както и постоянен стремеж сред учениците за развитие и усъвършенстване на знанията и уменията им. Училище с квалифицирани учители, които събуждат у възпитаниците си жажда за придобиване на нови знания, способности и покоряване на все по-високи върхове. Училището е прието в групата на иновативните училища от 2020 година и е притежател на зелен флаг. Училището е двор член на семейството на еко-училищата в България. Основно училище Васил Априлов е и носител на орден Кирил и Методий втора степен. Преминават учениците и учителите на начално училище Васил Левски. Директор на училището е Стела Петрова Христова Колева. Училището се гордее със своите възпитаници, защитили името и авторитета му с многобройните си изяви в конкурси, състезания и олимпиади. През месец май 2002 колектива на начално училище Васил Левски е удостоен с награда Варна и званието Учителски колектив на годината. Честит празник основно училище Васил Левски! Минават учениците, служителите и учителите на основно училище Антон Страшимиров. С директора си Костадин Георгиев училището е с 45 годишна история. То заема специално място в образованието на Варна, с обучението на народни певци и музиканти. Учители и ученици са носители на много престижни награди, така и на награда Варна за 2007 година колектив на годината. Възпитание и обучение в дух на родолюбие и патриотизъм, на знания и умения за основни приоритети в работата на учителите. Основно училище Антон Страшимиров. И пред трибуната приближава основно училище Васил Друмев. С директор Красимир Димитров. 7 десетилетия основно училище Васил Друмев осъществява мисията на образованието в сътрудничество между учители, ученици и родители. Училището е наследник на базовото 10-то народно основно училище. В просторните му класни стаи се обучават ученици от 1 до 7 клас с грижа за своите възпитаници, с професионализъм и всеотдайност. Педагогическият колектив създава успяващи и амбициозни млади хора. Съхранява традициите в обучението и възпитанието, свързани с непреходни стойности, и прилага иновационни форми и методи на работа. Единният стандарт, обмяната на идеи, търсенето на оптимални варианти, споделянето на опит движи обучението на учениците към високи постижения. Екипът успява да удовлетвори очакванията на родителската общност. Учениците на училището се нареждат на водещи позиции в националното външно оценяване в областта и постъпват с висок успех в средните училища. Приемствеността между поколенията педагози дава спокойствие и сигурност и води към реализация на нови проекти и виждания за бъдещето на образователната институция. Поддържа традициите и създава нови условия за развитие на потенциала. Води към приобщаване на основно училище Васил Друмев в редиците на училищата от регионален и национален мащаб. Основно училище Васил Друмев.
на младото поколение за бъдещ просперитет и благополучие на родината ни. В модернизираната база на училището с възрожденски ентусиазъм и иновативен дух работят учители, доказали в годините висока професионална квалификация и посветеност на децата. Под тяхното умело ръководство учениците се обучават и печелят общински, областни и национални награди, призови места в математическото състезание Европейско кенгуру, Националната олимпиада Знам и мога, Математика без граници, отлични резултати в националния кръг на музикалното състезание Ключът на музиката, достойно представяне на областния кръг на олимпиадите по образователни области, международен обмен на успешни училищни практики, успяваме заедно по проект Еразъм Плюс. В празничния ден за колектива на основно училище Добри Чинтонов равносметката е удовлетвореност от успехите, гордост от постигнатото в миналото и вяра в бъдещите успехи на училищната общност. Честит празник на всички, допринесли за утвърждаване на училището като духовно място с творческа атмосфера. Честит празник на основно училище Добри Чинтонов! Учениците и учителите на основно училище Захари Стоянов, с директор Тодорка Колева, училище с традиции, учители с призвание, ученици с бъдеще. Колектива на училището е носител на награда Варна 2019 година за висок професионализъм, новаторство и инициативност. През същата година госпожа Тодорка Колева, директор на основно училище Захари Стоянов, получава почетно отличие Неофит Рилски за цялостна високопрофесионална дейност в системата на предучилищното и училищно образование. Успешни са изявите на учениците на национално външно оценяване на състезания, конкурси и олимпиади. През учебната 2021-2022 година училището успешно приключи дейността си проект по програма Еразъм Плюс на Европейския съюз Read to Animate. Четем и правим анимация. Училището продължава своята работа в партньорство с община Варна и Център за творческо обучение по модел 1:1, като прави дигиталната среда част от ежедневната учебна дейност. От началото на 2021-2022 основно училище Захари Стоянов е иновативно училище, интегриращо изкуства и технологии, водени от вдъхновението на преподавателите и любознателността на учениците. Основно училище Захари Стоянов върви уверено към достойно бъдеще.
името на патриарха на българската литература Иван Вазов. Мисията му е да създава такава среда за своите ученици, в която да се чувстват щастливи, да съчетават традициите с иновациите. Работата по проекти осмисля училищния и извън училищния живот. Факт е, стаята по родолюбие. Тя бе успешно реализирана в сътрудничество с клуба на военните ветерани от флота в град Варна. Училището участва в конференция за Деня на водата съвместно с училище Явро Варна и вече втора поредна година в националната конференция на училищата с името Вазов. Основно училище Иван Вазов. Честит празник! Честит празник и на основно училище Йордан Йовков в град Варна. Училище на традициите и на бъдещето. Учителите и учениците от училището са свободомислещи, креативни и иновативни, но и отговорни към неотложните неща. Директор на училището е Петранка Атанасова Закос. Основно училище Йордан Йовков е с два иновативни проекта, одобрени от Министерство на образованието, с участие в различни форуми, конференции и майсторски класове за споделяне на добри практики. С подкрепата на община Варна, училището е едно от първите 9 училища, въвели образователния модел 1:1. Модел, който дава възможност за трансформиране на процеса на обучение в българското училище. По-голяма креативност сред учениците, а учителя е мотиватор и ментор. Промяната на образователната среда води до по-голяма мотивация за учене и повишаване качеството на образованието. Училище Йордан Йовков ежегодно работи по международни проекти по програма Еразъм Плюс и представя град Варна пред повече от 25 държави. Особена гордост е, че по два от проектите училището е координатор. Основно училище Йордан Йовков е сред първия випуск на фондация Заедно в час по програма Училище за пример. Многобройни са успехите и постиженията на учениците от основно училище Йордан Йовков. Участие в олимпиади, състезания, различни конкурси, като дали мишката ще изяде книжката или мишката ще ни води към книжката. Честит празник на основно училище Йордан Йовков, Варна. Приближава традициите на основно училище Капитан Петко Войвода. Основно училище Капитан Петко Войвода е едно от най-дълголетните учебни заведения в град Варна. Днес то с гордост и самочувствие отбелязва своята 137 годишнина. Носител е на орден Кирил Методий първа степен. Член е на международната мрежа екоучилища. За постиженията си в областта на екологичното образование е удостоено с престижната международна награда Зелен флаг. Честит празник на основно училище Капитан Петко Войвода! Честит празник и на основно училище Константин Арабаджиев. Той има 111 годишна история. Носи името на първия варненски учител Константин Тодоров Арабаджиев. Директор е Нели Касадова. Училището е носител на орден Кирил и Методий първа степен и два ордена Кирил и Методий трета степен. Почетен знак за популяризиране на музикалното и танцово изкуство. Честит празник на основно училище Константин Арабаджиев. Приветстваме редиците на основно училище Отец Паисий с директор Силвия Григорова, основано на 2 септември 1953 година под името Изтиклял 2. Днес, 69 години по-късно, в училището се обучават повече от 140 деца и ученици от първи до 7 клас, а учителският колектив наброява 15 квалифицирани учители и един медиатор. Основно училище Отец Паисий.
Основно училище Панайот Волов с статут на иновативно училище от учебната 2021-2022. Директор Йорданка Маринова. Най-важни за институцията награди: на директора менеджер на годината 2007 година, награда на община Варна; учител на годината 2014 година, награда на клуб Отворено общество Варна; на колектива на институцията Орден Кирил и Методий първа степен, присъден статут екоучилище и спечелена международна награда Златен флаг. Честит празник на основно училище Панайот Волов! Основно училище Свети Иван Рилски. Директор Юлиана Иванова. Честит празник! Основно училище Свети Иван Рилски е носител на зелен флаг, средище на духовност, толерантност и екологично възпитание. Училището в 100-годишната си история е дало старт за успешна реализация в живота на много хора. Тържествените звуци на единствения в град Варна фанфарен Мартин тромпетен оркестър огласят чествания и празници. Честит празник на основно училище Свети Иван Рилски! Вече преминават и редиците на първо основно училище Свети княз Борис I Варна. Директор Ирина Георгиева Петрова. Първо основно училище Свети княз Борис е училище с 40-годишна история, с утвърден авторитет и доказано присъствие в образователната карта на регион Варна. Честит празник! Под звуците на възторжения химн върви народа възродени, преминава представителна група от учители, ученици и родители от основно училище Стефан Караджа. Директор госпожа Ирена Митева. Училище с традиции, учители с призвание, ученици с бъдеще. Основано през 1935 година, училището е съхранило живи възрожденските традиции и идеи. През тези майски дни отпразнува 87-та си годишнина. Колективът е носител на орден Кирил и Методий втора степен и общинска награда Варна. Директорът на основно училище Стефан Караджа, госпожа Митева, е удостоена с почетното отличие на министъра на образованието и науката Неофит Рилски за цялостна високопрофесионална трудова дейност в системата на народната просвета. Плод на упорита и целенасочена работа на учители и ученици са множеството отличия от национални, областни и общински състезания, конкурси и инициативи. Честит празник на основно училище Стефан Караджа! Да посрещнем основно училище Стоян Михайловски. Съвременна европейска иновативна образователна институция. Училище хуманно и демократично, с високо ниво на образователна подготовка. Център за насърчаване на креативността с постижения достойни за гордост и модерен поглед към бъдещето. Член на Европейската фундация за екологично образование от 2002 година и носител на зелен флаг. Директор Павлина Мандаджиева, носител на почетно отличие Неофит Рилски за дългогодишна цялостна високопрофесионална дейност в системата на образованието. Високо квалифициран училищен колектив с множество награди и отличия в образователната сфера. Честит празник на основно училище Стоян Михайловски!
госпожа Виктория Михайлова Шереметова от Основно училище Христо Ботев е иновативно училище с 95 годишна история. Носител на орден Кирил и Методий втора степен, училище от 2001 година. През годините на педагогическите специалисти са присъдени почетно отличие Неофит Рилски, общинско отличие Млад учител за мотивиран старт в професията и много други престижни отличия и награди. Основно училище Христо Ботев, честит празник! На основно училище Цар Симеон I, град Варна. То е иновативно училище за успешни личности. Утвърдено, модерно, базово училище с традиции. Директор на основно училище Цар Симеон I е госпожа Стоянка Иванова Белянова, удостоена с 2 почетни отличия Неофит Рилски за цялостна високопрофесионална трудова дейност в системата на народната просвета и индивидуална награда през 2021 година на министъра на образованието и науката за прилагане на ефективни политики за постигане и поддържане на високи образователни резултати. Учителският колектив е носител на орден Кирил и Методий. През 2016 година учителският колектив е удостоен с годишната награда на Клуб Отворено общество за принос в образованието. Честит празник! Основно училище Черноризец Храбър Варна с директор Соня Стоянова. Основно училище Черноризец Храбър Варна е носител на престижни награди, звание образцов колектив, орден Кирил и Методий втора степен, общинска награда Варна, общинско отличие Млад учител, грамота Неофит Рилски, училище член на Световен образователен форум. Основно училище Черноризец Храбър Варна е съвременно, модерно и с европейски облик учебно заведение, в което творим мечти, сбъдваме бъдещето си. Основно училище Черноризец Храбър град Варна! Надълбаеш в мъките и страданията на човешкия дух, да търсиш истината, да казваш истината, да се бориш за истината, да се жертваш за истината, за свой народ и за неговото бъдеще. Средно училище с езиково обучение Александър Сергеевич Пушкин. В училището се обучават 1400 ученици, разпределени в 52 паралелки.
Средно училище с езиково обучение Александър Сергеевич Пушкин е утвърдено с ранното си чуждоезиково обучение и е базов център за изучаване на руски език в Североизточна България. Ежегодно наши ученици заемат призови места в международни и национални олимпиади, състезания и конкурси. Директор на училището е Светлан Илиев. Най-важните награди за институцията. През последните 3 години господин Светлан Илиев е удостоен със следните отличия. Благодарствена грамота от областния управител за 2020. Награда директор на годината от Съюза на българските учители за 2021 година. Награда от министъра на образованието и науката за постигнати високи резултати в образователния процес. Награда от председателя на Съюза на работодателите в системата на народната просвета в България за активна и творческа дейност в работата на Съюза. Аплодисменти за средно училище с езиково обучение Александър Сергеевич Пушкин. Средно училище Гео Милев, Варна. Директор Албена Павлова. Училището е носител на награда Варна 2021 година за колектив на годината в областта на средното училищно образование. Годишна национална награда Образователен лидер 2021 година в категория Устойчиво образователно лидерство, присъдена от Междууниверситетския институт по мениджмънт на образованието Интер Аула и на знак E-Twinning училище 2021-2022. Признание за международното сътрудничество и работа на училището с европейски партньори. Средно училище Гео Милев, Варна. Нашите оръжия са молива, четката, длетото, грима, струните, клавишите. Наглед нищожни средства, но именно чрез тях ние създаваме огнени полета на съвестта и красотата, където нашите читатели, зрители, слушатели попадат не по нечия заповед, а по свой собствен избор, по свой вкус и своя воля, готови да ни последват и да вървят подир нас, докато заслужаваме навсякъде и винаги и ние, без дори да искаме, ставаме техни избранници и пълководци. Ние ги зовем през бездните на времето, водим ги през лудостта на страстите, през остротата на конфликтите, през полети и падения, през сънища, прозрения и пророчества, през самопризнания, обвинения и присъди, през фонтани от смях и реки от плач, през обиди и рани, през главоломни изпитания и проверки. И това е такава велика отговорност. Честит празник на всички! Прекрасен цветен блок на средно училище Гео Милев, Варна. Средно училище Димчо Дебелянов. Директор Калина Нушева. Училището е носител на орден Кирил и Методий 3-та степен. Директора и учениците с присъдени множество награди реализират дейности по национални олимпиади, конкурси и редица национални програми и проекти. Учениците, учителите и родителите
Средно училище Димчо Дебелянов са обединени от стремежа към едно съвременно, спокойно и качествено образование. Всичките знаят, че календара на десетилетията се сменя, но остава грижливо съхранената традиция като знак за стойност и признателност. Името на средно училище Димчо Дебелянов повече от 60 години е символ и доказателство за професионализъм. Честит празник на средно училище Димчо Дебелянов! И пътуват солунските братя все така пред нас като крила, стъпките им смели и големи, погледа им слънцето цъфти, буквите им станаха поеми от едни загадъчни черти. Светлините идат отдалече и пътуват надалече с нас. И върви народе стана вече символ, верою, съдба и страст. Център за подкрепа на личностно развитие, логопедичен център Варна. Носител на награда Варна за колектив на годината в областта на основното училищно образование и обслужващи звена за 2021 година с директор Лиляна Лазева Янева. Честит празник на логопедичен център Варна! Център за подкрепа за личностно развитие, средношколско общежитие Михаил Колони, град Варна, с директор Жени Кръстева дава шанс на 240 ученици от региона от 8 до 12 клас да учат в избрана от тях гимназия в града ни и да сбъдват мечтите си. Регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование Варна. Директор Марияна Пантелеева. През тази учебна година 2022-2023 Регионален център чества 15 години от създаването и дейността си в подкрепата на деца и ученици с специални образователни потребности. Честит празник! Седмо средно училище Найден Геров, Варна! Със своят директор Мария Несторова, седмо средно училище Найден Геров настъпва на площада. Вече 58 години седмо средно училище Найден Геров обучава и възпитава достойни млади българи. Преминали през класните му стаи хиляди ученици, днес са реализирали в живота хора. Днес в училището се обучават повече от 1300 ученици, които изучават интензивно математика, чужди езици, заемат призови места в национални олимпиади и конкурси, организират изложби, викторини, състезания в различни сфери, наука, изкуство, спорт, като иновативно училище от 5 години в областта на облачните технологии успешно реализира профилирано обучение в паралелка софтуерни и хардуерни науки, а от учебната 2022-2023 година и паралелка със специалност приложно програмиране. Всеизвестна истина е, че талантът е не само дарба за творчество, той е и много труд, упоритост, целенасоченост. Успехите на възпитаниците на седмо средно училище Найден Геров са най-голямото му богатство. Честит празник на седмо средно училище Найден Геров, Варна!
Позвели. Създадено през 1981 година в квартал Младост. Директор на училището е Даниела Игнатова, носител на почетно отличие Неофит Рилски за цялостно високопрофесионална дейност в системата на народната просвета и принос в развитието на образователното дело в България. През годините училището е носител на множество награди. През 2021 година е обявено за училище на годината на Асоциацията на Кембридж училищата в България. Небето ни е дало светлина, небето ни е дало хляб и сила. Те дадоха на нашата реч звъна, през робски дни най-вярната закрила. Те дадоха на хората очи да виждат и земята, и небето. Да боен роб, когато прозвучи, да могат да познават враговете. Честит празник на средно училище Неофит Позвели! Средно училище Пейо Крачалов Яворов. С директор Каринка Стоянова. Базово училище към Департамента за информация и продължаваща квалификация в образованието. Иновативно училище с екологични измерения на експертното учене. Носител на престижна европейска награда Екоучилище Златен флаг. Педагогическият колектив е носител на награда Варна. Училището си партнира с 41 училища от 24 европейски държави. Средно училище Пейо Яворов е отличено с сертификати за цялостно качествено изпълнение на международни проекти. Учителският колектив се отличава с висока квалификация и доказан професионализъм. Честит празник на Средно училище Пейо Яворов! Приветстваме Средно училище Свети Климент Охридски с директор Петко Петков. Преди 139 години училище Свети Климент Охридски посреща първите си ученици. То носи името на най-вдъхновения ученик на Солунските братя. Бележи средновековен книжовник, общественик и просветител. Пример за високи и чисти духовни стремления. От основаването си до днес училище Свети Климент е сред предпочитаните в морския ни град. В него учат над 1300 ученици от 1 до 12 клас, обучавани от 90 учители с висока професионална квалификация. Възрожденският призив "Помогни да те възвися" и днес води преподавателите и учениците на една от най-обичаните училища във Варна към просвещение,
директор Беги Краеш. Международният френски лицей Варна Шарл Перо е едно от стотиците френски училища по света и е акредитирано от Френското министерство на образованието. В него се обучават деца на възраст от 3 до 18 години, като се спазва изцяло ценностите и програмите на Френското светско училище. Обучението е изцяло на френски език. Честит празник на Международен френски лицей Варна Шарл Перо! Частна детска градина Малкият принц, частно езиково училище Малкият принц и частна профилирана гимназия Антуан де Сент-Екзюпери. Иновативни, с обща стратегия за развитие на потенциални заложби и способности. Директор, основател и вдъхновител е госпожа Татяна Петрова. Награди на директора, почетна грамота Неофит Рилски на Министерство на образованието и науката, отличие от Българска асоциация на частните училища за личен принос към създаване и развитие на частното образование в България. Награди за екипа на институцията, сребърен статут, партньорска програма Advantage за покриване на сертификатни нива на Кембридж Юниверсити. Първо място в международен художествен конкурс Дюрер и Албертина. Призови места за вокална група Малкия принц в международни и национални конкурси и фестивали. Призови места за балет Малкия принц в международни и национални танцови конкурси. Присъдено общинско отличие за млад учител за мотивиран и добър старт в учителската професия Галина Ялкова. Частна детска градина, частно езиково училище и частна гимназия Антуан де Сент-Екзюпери. На площада навлиза частно основно училище Монтесари Варна. Основател Румяна Илиева, директор госпожа Добринка Радева. Училището е включено в системата на институциите от училищното образование през 2020 година и приема ученици от предучилищна възраст до 7 клас. Честит празник на частно основно училище Монтесари Варна! Частно средно училище Демократично образование Варна с директор Галина Петрова е единственото в България лицензирано училище, развиващо демократичния образователен модел. Училището е основано от будни и можещи родители, обединени от общи ценности и визия за бъдещето. То дава възможност за свободно, естествено и самонасочено учене в условието на равноправени взаимоотношения. Децата могат да избират области на растеж спрямо личните си потребности. Частно средно училище Монтесори Варна ООД с директор Красимира Крумова. Частно средно училище Монтесори Варна е уникално по своя облик, традиции и ценности. В училището се обучават деца от 1 до 12 клас. Тази учебна година има ученици, получили второ място в Националната олимпиада по математика и в пролетното математическо състезание Математическо кенгуро. Честит празник на частно средно училище Монтесори Варна! От глубините на самата древност, като легенда, идвате при нас. Спокойно, мелодично и напевно звучи славянския ви глас. Какво, че толкова рано е тогава? Какво, че още гумен е света? Народът ни полека възмъжава и днес навлиза в зрелостта. Захвърлена е тъмната верига на оня думен кръговитен страх и слънцето, огромна златна книга, разтваря страници над нас.
частно средно училище Мечтатели, град Варна. Директор Теодора Вълканова Мончева Михалева. Награди на институцията. Директор, носител на почетно отличие неофит Рилски на Министерство на образованието за дългогодишна цялостна високопрофесионална трудова дейност в системата на предучилищното и училищно образование. Институция иновативно училище, почетен член на Асоциацията на Кеймбридж училище в България, член на Българската асоциация на частните училища, педагогически специалисти, носители на почетно отличие неофит Рилски, госпожа Даниела Иванова, преподавател по български език и литература в прогимназиален етап, носители на отличие за мотивиран старт в професията, госпожа Магдалена Григорова и господин Милен Филев, госпожа Катя Колева. Честит празник на частно средно училище Мечтатели, град Варна. Навлиза колоната на частно средно училище Юрий Гагарин с директор Снежина Иванова. Училището е водещ образователен център с иновативни методи на обучение, които формират качества и познания за успешна личностна реализация. Под ръководството на професионалисти, възпитаниците развиват умения и способности, необходими на съвременния човек, и доказват успехите си с много награди. Частно средно училище Юрий Гагарин. Честит празник! На площада навлиза колоната на спортно училище Георги Бенковски, град Варна. Директор Евелина Янчева. Училището два пъти е носител на златен медал за олимпийски заслуги. В училището се обучават над 500 ученика от 5 до 12 клас в 18 вида спорт. Възпитаниците му са завоювали 315 медала от европейски, световни и олимпийски игри. През настоящата учебна 21-22 година на държавни първенства са извоювани 222 медала. Честит празник на спортно училище Георги Бенковски, град Варна. Трета природно-математическа гимназия Академик Методий Попов, Варна с директор Асия Чилингирян. През своята над 70 годишна история Трета природно-математическа гимназия Академик Методий Попов утвърждава мястото си върху картата на образованието в град Варна, съчетавайки профилираното обучение по природни науки и икономическо развитие. В гимназията цари дух на новаторство, учители и ученици работят по различни и интересни проекти. Заслуга за това има педагогическата колегия, която се умява да поддържа живи любознателността и интересите на учениците. Трета природно-математическа гимназия Академик Методий Попов. Професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски с директор Мария Петрова. Със своята 80 годишнина това е най-старото средно техническо училище в град Варна и второто техническо училище в страната. Открито е с утвърден от Негово Величество цар Борис III указ на номер 20 на 21 юни 1942 година. През учебните стаи в дългогодишната история на училището са преминали своето обучение над 12 000 младежи. Честит празник на професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски. Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски с директор Жечка Георгиева, удостоена с почетно отличие неофит Рилски, награда на Министерството на образованието и науката за дългогодишна цялостна високо